е тако бубуни. Не, мисля, там не се пързаля да се докачи по травата. Да не се пързаля. Гледай колко е стръмно, бамо, май да се види, не е толкова добре. Ете там, до там стигах, докато го обърнем и аз не мога да се качим на мотора. Аз си гледам, но на крака не може да седиш. Чакай, само и той да се качи на мотора и ще е по-спокойно. Да. Само да се окачи отгоре. Добре. Там долезно коловозът. Ето тук да оцели. Влезна там около воза. Надолу. Малко е по-нагоре, он е тук, он съди ете тука. А иначе малко още долу е направо да кара, иначе долу, Не, жестоко е. Абе не е толкова лесно така, оно си говорим, ама. Не бе, не. Не е убаво толкова, гледай какво пуща надолу си бавно. Лошото е качвал каза. Лошото е бубуните и където отхвърля. Ако е гладко, загубиш такова и че го изсили на четвърта. Да, и намалиш. Бабуните набавят ти скоростта. Хем не знаеш къде ще кацнеш. И те намалиш и вече... Отскочи на някой, дигне ти се, особено ето чупа. А пък какво ще кажете натам? Натам е абсурда. Натам един от нашите къде най-убаво кара. Натам кара и е горе дека има напреко едно така, камбаират до там. А они са е така с локчета. И явно е стръмно и там и не може много да го засили. То виж, явно са имали пътеки е така на косо някога там, па обърнеш обратно. Това са пеша хората. Пешеходни са? Да, не, с мотори тук не е никой карал. Не, тук само ние. Ето тая и онета там, она е проба къде е саора хората. Ама само ръсна трава. Ама там беше пак нещо кал, беше много. Каква зелена трава сега става. Но евала му на младен. Упорите? Ама и това е. най-му е кадърен мотора. И мотора му кадърен. Най-леки, а той е на 130 кг. Не знам дали... На 130 кг е той. Ама хубаво, мотора му е хубав, че го вземем, няма да излезем, защото пак не е само да мотор. Трябва си... Абе, гледай го и Джоле, бе. Джоле па нема акъл. А много са му дълги предавките. Добре, защо са дълги ДРЗ-то е ендуро? Да, ама той е супермото. Той е супермото бил. Той е мой издадал супермото, аз съм му сложил кросови гуми и съм му предавките така направил да са по-нормални. Не, слагаш отзад 52 зъба поне. 51, да, окей, а при него са 40 отзад. Май, това е една каква разлика. Той си е като писто. Его Яцо града. Запали. Там имаше некъде канав, не, долу беше канавката. Некъде е влезнал дири. Яки он? 450 кубика, як Кавазаки. 400, Кавасаки той е същата машина като ДРЗ-то. Те са еднакви. KLX 400 се прави за щатите, само то щатите е вкаран. Кавазаки и Сузуки са си едно. Тогава по това време тия 400 модела е същ. Даже на Кавазакито на рамата пише Сузуки. Защото рамата дава Сузуки, а двигателят на Сузукито е от Кавазаки. И те правят симбиоз, нали, между... Да, той щом е бил супермото, трябва да преправи нещо. Нега боксу травата, паче залега. Не, няма, той от травата няма излезе там, бе, брат. Нема, неговите гуми са, изобщо не са за такова. А и моите са дали 20% има от грейфер. Аз сложих и няма 300 км. Тръкат се бе малко. Тръкат се яко. Не карах по асфалт по такова. Не. Тръкат си се. Оно си буксува. Това момче с зеления мотор, той е много луд. Млад, слаб. Но 33 е, бе. Да, не е сако на 20, ама. Ама им луд и не го слуша главата изобщо. Ти казвам, аз като знам... Ама вика, че одим, вика, ако видим, че не е добре, ама че га пробва. Не. Що ма дошъл? Първа не има, втора. Първа е слава. Единствено той, къде са му дълги скоростите, може да е. Ама и той боксува, той ти напред, той тук няма изкачи. Ще не мога да набере скорост. Да, бе. Не, спирай. Спирай. Няма лесно се откаже той. Не, няма смисъл. Гледай колко се пързаля. Да, много е стръмно. Това казват. Усетиш ли го, че мърда, фърляй го. Нема. Изпуснеш ли го? Лебо ще работи. Да, бе. Са дига нагоре. Сега курац! Това е най-лошо, като ти падне надолу. Дупе, ако му завърти дупе назад. Да му завърти дупето. Затвори горивото, бе! Той е карбуратор, нали? Само се бе, а? Напълно си работеш. Няма да
Ете как е то, паднем. Как да го дигнем? И сете така. И се падам, аз се падам надоле. Да бе. О, гледай. Силен е. Подклазна се. На това момче от електрокар пада съндък 380 кг железен. И го натиска, прави шпагат върху кръка му. С левата ръка дига 380 кг и си смъква кръка. Ето момче. Има го на видео. Адреналина. Обаче и отдолу, за като застанеш, се виждаше... Ей! Слика ли вика, да снимаш ли? Сликам! А ти пуснал ли си от Да това? бе. Сега ще дойде той да му помогне. Прекъсвача. Тук да не скърши къде нас, а? Е, че се мръдна. Дигнай го бе. Бати копелето. Виж как го сили, ама му цаката. Ма не сили, ама. Бе, би си драпа и он е тежък и он не боксуе толкова много. Абе, Изпушти го. да. Ея, Изпушти го. това е. Бе, гледай какво прашище, майка. А, гледай ga sad ti. Ей! Строши ли нещо? Кво бе? Квачило ли? Ама само дръжката ли? То е добро! Кое е щупил дръжката това? Площчето на съединителя. Съединител. Аре, не се оправда! Отивам сам в Стара планина и возя се и спускам в една така въртоп и не мога да излеза. Ноември месец миналата година. Обаче много повече камени, скали. И на едно место как ми пада, чупи ми, ама не чупи лошчето, чупи конзолата, къде е свързано за то. И хуй. Аз със съединител не мога да излеза без съединител никак. Излизам пеша и спускам 12 км надолу, а бех с ония бутуши кросаджиските, такива. Знаеш как се оди от тях? 12 км съм слизал. Да вземеш лош. 5 вечерта, стъмва се 5:30, 12 км имам да слеза. Звъна на единствен, кой може да дойде в село едно да ме прибере. Той е от 7 на работа. И той вика, 6:30 ставам и как те спускам, после съм на работа. Работи и пожарната. Затова сам не е хубаво. Как съм слезнал аз за час и половина 12 км, не ме питай. Затова сам по такива места не. Да бе, става всичко, случва се. Его, тука как нямаме и обхват сигнал? Няма ли никакъв? Има сръбски. Да ловиме сръбско на Аз мъничко имам на сръбското. малко е горе. Да, а имам и българска карта. Сега ще... На А1 има ли начин да има нещо или няма? Ба, аз съм на... Хуй, нямам. На сръбската няма момента Тука нищо. губиме на много места сигнала. На сръбската момента Точно тук може да няма. сега ще пробвам я едното. И какво ще стане? И аз съм на едното, ама не знам. Фул. Едното фул. Има, при мен има нещо, не е фул, но има. Фул. И даже и интернет има. Тук на 4G има. високото може да. Да, има екстра. Ясно Има си. екстра. На едно не си ми. Отлично е даже. Абе, какво напича, тук е баба мъжега. Змийска страна. Бах ще тук по камъните, има някой сега. Зъм. На високо. Нищо, излизам горе до стара раницата и слизам и аз. Пробвай го. Айде, сега тия. Това е Ацо. Ацо съединителя е щупи лоста, останало му е малко сигурно. Ема пак добре да мога да го натиска. Он поне пана така надоле и ударило на дръжката. Они ги колко ги режат, само оставате толкова. Само за пръсът. И при мен е така, за двата пръста може да хванат. А они сега гледам, ми излизат вчера от дръжката, те така,